Така, здравейте хора! Днес ще снимам на фуд... сега ще снимам на фуддрафт. И да, сега днес качах един клип на фуддрафт, само че го снимах вчера. И да, хора, чакайте само да видя нещо. Добре. Но така, сега ще видим как ще минем, смисъл да ще стигнем. Нека започваме. 4-3-3 холдинг, 3-5-2, добре, 4-3-3 холдинг взимам. Така. О, пада ми се Меси, Клозе, Пьянич, Рамзи и Сапунара. Взимам Меси, нападателят. Нападателската позиция. О, Караско, добре. Караско е добър. Тук взимаме Уилямс. Хернандес. О, Бюскетс. Взимаме Бюскетс. Парехо. Или пар... Не, Парехо, разбира се. Парехо. О, тук ми се пада Шмелзер, Лайу, Мопринсимто, Уис, Филипе Уиш, Марсел и Курза. Взимам Марсел. О, тук ми се пада Гранквист, не го знам. Мопринсимто, Родригес, Матио, Азис, Азис и Барзали. Взимам Матио. О, тук Диего Годин, Тунели, Николову, Игнашевич и Торпак. Топрак по-скоро, извинете. И взимаме Годин. Годин. О, тук Карвахал, Алвеш в Ювентус, Демаркос, Бусингла и Майкон. Взимаме Карвахал. Добре, сега се получава този драфт. О, Камени, Патрисио, Ружников, Облак и Гомеш. Взимаме Облак, Team of the Year. Доста добър. Оу, някакви си Дахия, Рули, Каремак разказ, what the fuck. И тази имаме Рули. Тук ни се пада Гая, Тремунас. Не мога да пресносимате хора на тези. Кастан, Олсун и Гинтър. Взимаме Гая. Няма да го сменем Марсело. Тук ни се пада Шмелзе, Верджини, Абрахам, Майкон и Огобона. Огобона не знам. Не мога да познам името. Взимам Несене, който е Майкон. Така. О, Инеста! Добре, пада ни се Андуе. Инеста, Куадрадо, Хамшик и Ериксен. Взимам Инеста, дай ми господа, Team of the Year. Много добър. Много добър е Инеста. Сега 185. Аз сме началото, ще изкараме 190. Странно. 184. О, тук Думбия, Корона и... Взимаме Бака. О, тук Воланд, Стротман, Тери, Леон и Али. Послужа ли тук Леон? Да, ще го служа. Така. О, Гранеро, Сане, Team of the Year, Хендерсон, Информ, Загоев, Team of the Season. И ето, не знам каква е розовата карта, не мога да... Не знам, просто не знам просто. Сега... Оу! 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 Ле, човек! Ле, човек! Там някак ми се пада Бочиковски. Бочиковски. От има да си на Бочиковски. Абумеянг! Дели! Виж го, човек! Виж го, мощен! Абумеянг! Team of the Year! Линдерберг! От той е такъв легендарен Стърчов, такова информ и Робен. Айса. Айса, кажем, брат. Взимаме Абумянк. Лукас, Менес, Таксле, Бракли и Тофан. Взимаме Лукас. Не знам, да фак. О, Мемфис, Депай, Бейнс. Не ще падне тук много последен шанс. Не, бе, брат. Не го искам бе, ракети, човек. Добре. Добре, така ще го направим. И да, хора, този месец е по-добре от предишния драфт. На предишния драфт. Сега, смисъл от този драфт, който качих, победихме, дори на финал. Барселона, Федерико
indústria ainda, não foi? Porque eu também, se um voto em 4 vai ter, cada vez não fosse na prêmio de estúdio, ou tinha treino da rua, não para alguém, era as más a comer, meu ano. Se há matos de esporte em Cristo é bom, vai na kit de cheno na nua, deu o golem de vana nua, Strahoten, deu o golem, se estou bom, se Dortmund, eu não cheguei bem, mas não. Не, човек. Един на два, един на три. Ле. Един на четири, да, хора, загубихме на полуфиналите. Браво на Боруси Дортмунд, радвам се за тях. Ай сега ми ще отворим премиум гол пак. О, Месут Йозил. Добре, Валенсия също. Супер. Добре. И тук ми се пада Курзава. Да. Добре. Надявам се този клип да ви хареса, хора. Ако така, дайте лайк, абонирайте се за моя канал и до скоро!